Какво се случва с отпадъците с Созопол? Днес ще ви покажем депото за отпадъци, което обслужва общините Созопол, Приморско и Царево. Малко предистория. Депото е планирано още през 1998 година, но започва да функционира едва през 2008. Към момента над 90% от капацитета му е запълнен, а до тази година почти всичкият отпадък се депонираше директно, което водеше до периодични пожари на депото и свързани с тях екологични проблеми. От януари тази година функционира съоръжение за сепариране, което значително облегчава отпадъка. Съоръжението може да обработва 15 000 тона отпадък годишно, което възлиза на почти близо целият отпадък, който община Созопол може да генерира за година. Разбира се, след сортирането, една част от отпадъка отива за рециклиране, докато друга част отново се депонира. Системата разделя много добре метал, пластмаса и хартия. Ето тук виждате как се отделят металните кенчета от общата фракция. Пластмасата също се сортира по вид и цвят, компактира се и се предава за рециклиране. Виждате, че в Созопол през лято се пие много елян с баничките или пък за изтрезняване. Представете си, ако в България се въведе депозитна система за бутилки, всичките тези опаковки ще са много по-чисти и за тях ще може да се взима много по-висока цена за рециклирането им. С това отново приветстваме бързото въвеждане на депозитна система в България. Пластмасовите трубички и фолиата също са голям проблем за системата, понеже затрудняват работата и като се заплитат в уредите. Те се отделят на ръка, компактират се и също се изпращат за рециклиране. Освен това, от 2025 година на депото функционира инсталация, която превръща отпадъка в енергия. Могат да се обработват до 1000 тона отпадък годишно, което генерира 6,6 мегавата мощност. Това е достатъчно да захрани половината град през летния сезон. За жалост, системата все още не е свързана към електрозахранващата мрежа, да използва енергията само за захранване на инсталацията. Системата е много модерна и се състои от множество сензори за мониторинг, а затвореният процес не отделя дим. Освен това, остатъчният материал от изгарянето се изследва и може да се използва в строителството. Вече знаете какво се случва с отпадъците в Созопол, така че молим ви, когато посрещате July Morning на плажа през тази година, не оставяйте отпадъците си както и през миналата. Занесете ги до най-близкия такова за отпадъци или до контейнера за разделно събиране.